какво става, хора? Може да се усети малко звука, защото на другите клипе май говорих малко по-тихо. Чай, what the fuck? Шибаната котка ми се разгони. Fuck you. Сега не е тук, ама като е, че чуете като някаква курва. Дай пак. Fuck you. Трябва да си усетите до края звука, защото не знам що, защото съм много тих. Гледах си видеята. Пълен минус. Ето я. Ето я. Аре, идва има. О, фак. Фак. Защо ми е оранжево той? Защо? Оправи съм майка ти. Махай се. Fuck you. Така бе. Тайба. Махай се бе. Махай се бе. Тайба котката бе. Майка ти. Пак е оранжев човек. Майка му дайба. Глей. Там има някакъв баскетболен кош от колена ми. Имам чувството, че на талана, като го гледам на камерата, ама какво да направя? Наистина се усилете много звука, защото гледах си другите видеа, пак повтарям и говоря много тихо, не знам защо. Имам такава ми камерата, защото все пак снимам на таблет, не на фотоапарат и тъй. Yeah, bitch. Das мой кайжай, бабе. Путка. Fuck me, безиска. Еду само че, какво направя? Fuck me. Чакай, не баскетболния кош. Тук ми е баскетболната топка. Ти оранжевото там, кръглото. Най-горе са някакви шибани тъпи кутии. Fuck me. И окей, вече. Като стане клипа 9 и нещо минути. Ще го спирам. Fuck you. Мамка му, навънка имам чувство, че не знам, що че има някаква шибана мъгла. Де тече ба майка. Имам някаква тъпо лего полиция, че човек. За колена ми са, колена. Гладен съм човек, ма взема до магазина сутринта и... Не, извинявам се, не е сутрин. Чакай. И сега идвам да проверя часа колко и... Сега идвам. Не се безпокойте. Идвам. What the fuck сега? Защо? Motherfucker. Часа е 1:30. Ето ми го часовника чек на Spider-Man. Не съм виждал, защото е някакво тъпо време. Между
Между другото, вчера ходих на тъпо състезание. Януар ще ходя на изпит малкам да ева. На тренировките на едно тъпо състезание в Ямбу. На трето място мафака. Ето я, дойде бе! Дойде бе! Ето я бе! Вижте я бе! Вижте я бе! Ето я тъс курва бе! Виж как бяга бе! Бяга като някаква курва, улична курва бе! Какво ми се правиш на пишка бе? Мишка бе с пишка. Курва. Не, майка ти да иба. Майка ти да иба. Майка ти да иба, курвенска да иба. 6 минути точно, бе. Тъй. Аре бе, махай си газа бе. Виж човек. Виж човек. Виж. Как да ни я шибнеш бе? Как да ни я шибнеш тъз бе? Виж тя бе. Виж тя бе. Виж как са гъз бе. Тъз тъпата бе. Как да ни беш майката човек? Що оцеля и курво? Ей, майка ти да еба. Майка ти. И сега ми мърка, човек. Сега ми мърка. И сега ми мърка. Бахти. Добавте. Добавте. Бахти шибанто. Ще го навръм в газато и бе, курво. Майка ти. Бастун. Чакай. Бастун. Пак. Часовник гривна предаваш, ма. Бастунче. Спайдермен залепен на часовник. Лебахче. И вижте, не може да излезе. Ще умре. Ще се без часовник. What the fuck? Ням. Изяж се газа. Наврисал собствената си путка и курва. Ей, пишка. Мишка без пишка, аре. Муква е майка ти шайба, аз казах ти нищо ли. Казах и ти нищо. Айде сега била при мене. Дайте, вижте я, бе. Гигама. Чакай да снимам. Вижте мустаците. Какво ма диреш, бе? Виж, погледни тук. Погледни на майка ти шайба. Нищо не се вижда заради скапаните часовници. Прозорци нам. Вижте, бе. Вижте с курва, бе. Майка ти да еба. Добре. И сега ще свършвам. Добре, абонирайте се. Лайквайте, дизлайквайте, който искате преди. Пишете в коментарите, абонирайте се. И